Здравейте! Искам да ви покажа смяна на степенките с алтернативни за офроуд. Разликата е очевадна в размера. С тези малките успях да си пробия подметките на бутушите и освен това при дългите ни карания, часове наред прави, това нещо подбива крака. Ето е алтернативната, която ще сложа сега. Смяната става с отверка. Успявам да изправя шплента колкото може. Ето е. Избивам шплента. Изгубваме шплента, разбира се. След което избиваме щифта, който държи степенките. Може би с малко по-подходящи инструменти. Така. Ето. Сваляме пружината, която е тук. Вземаме я. Слагаме на новата накладка. Степенка, извинете. И просто я напъхваме. Така, при мен малко влиза трудно, защото имам удар в тази зона. Така, всичко окей. И това е новата степенка. Алтернативната. Не правя реклама на никого, затова ги наричам алтернативни. Ще пратя линк от там, откъдето съм ги купил. И така. Изработката е доста солидна. Между назъбената част и тази част има силиконова подложка, която би трябвало да обира вибрациите. Дали ще ги обере, не знам. Това е от мене. Аз съм доволен от покупката и от подмяната. Намерих шплента и всичко вече е съвсем по елементарна сглобка. Завъртаме го в подходяща позиция, бутваме го вътре и всичко е супер. И ето завършеният вид. Съвсем на място е. Между другото, ако тази планка се завърти на 180 градуса, педалите стават доста по-ниско. За тези, които са по-високи. Хубава вечер!